много се радвам и обичам всички. Честит 30 юбилей, Здравко! Да си на 30 и да имаш до себе си хора, които да те обичате всичко, което ти трябва. А именно това е твоето семейство, Василево. Те ти пожелават името на любовта да бъде все така движеща сила към нови успехи и сбъднати мечти. Just about to lose.